си. Искам да имам приятелка да живее с мен, то не се намира да живее с мен. А си хубаво момче. Не се намира с мен да живее. Симпатично хубаво момче, нали? Да. Не си И е добряк, добро момче. Страшен човек. Моята Зодия, 6-ти роден, аз съм на 8. Живея си на цел етаж, така се случиш. Там си е мой целият етаж, много плош. Аз не живея никой с мен. Кажи сега, ти от какво разбираш? Нищо не разбирам. Как така? Тоци-моци? Не, от такива тоци-моци не разбирам. Не разбираш. От шеф и кройка? По-специфични работи разбирам. Това за мен е. По-специфични работи. Мерси. Заведението ми дава половин бай. По-друга половина е другаде. Май това се. Ще ме се сме на такава